И какво става, хора, съм Растен, ще играем Меквър в CubeCraft. Steampunk Map. В момента сега, окей, започваме. Дум. Защо? Айтемите трябва с такива шитни. Какво е якото айтемите са такива шитни? Просто кой кеф това нещо? Нещо го мразя. Падам! Както казах, това нещо го мразя. Или не паднах заради това? Не паднах точно заради това, да, ето е причината. Мразят да играят такова и затова реших да падна. Ето, готово. Сега, отиваме да вземем диамантите, защото диамантите е нещо хубаво. Вижте какъв крив мост направих. Затворено, че по-беше го направя сигурно. Идваме тук. Диамантите на него. О, тук на него. Чакай. Добре, този вече го няма. А то остана долу. Окей, оставаш без... Не бе. Не. Хич ще го и помисля моето. Хич ще го и помисля моето момче. Момчето моето. Къде си, бе? А ти още там ли, бе? Чакай се, окей. Добре. Вече го няма този. Там ги други. Аутист. Яла тук твоята кожа. Вижте копелето. О! Добре. Изчистихме ги. Май духнах в микрофона ужасно. Никаква идея. О, добре. Това беше напрегнато. Пак поне показва, че съм изгубил форма. На Егварс. Тос какво прави, бе? Тос момен ли, бе? Той е хипер бавния, бе. Тос как е жив, бе? Тос ма стресир. Тос хакер ли е някакъв? What? А, не. Просто лагва мега много. Не си лапна пак микрофония. Момент, имам идея. Съм казал? Кажа да дойде той ли на Сантос? Още нямам лък, който е лошо. Окей. Нормален ли, честно? Даже няма да разбере, че те минутка. Аз само минавам спокойно. Спокойничко, само минавам. Да. Си фърми там. И се не бой. Хайде, момби, хайде. Абе, тос. Де би, бе? Окей. Хайде, мъртъв е, добре. Ами то, аз комшите ги изтрепах. Смятам, че е време да нафармим диамантите вече. Крайно време да нафармим диамантите.
Така, основно да ми трябва диамантите за лък, които... Ми питайте колко са. Тук не знам колко са. Може би за пак 12. Ще вземи отгоре. И ще видим колко са. По уникалният мост. О, не, 15 за почетно, окей. Почетно е с 15 диаманта, т.е. ето ги. Няма ги. Има ги, да. Иде. Хоп, хоп. А ние така, добре. Много по уникалният мост. И вземаме един пънчлък с стрели. Ето толкова. Абе, направо. Ето толкова стрели. Имаме храна. Храна е важно. Искаме и такива блокчета. Да имаме малко е така. Да, добре. Имаме най-силното оръжие, което е лък. Някой сам тръгнал ли да идва? Не. Там се стоят. Онзи има яйце, то е... Трябва да е грей, да грее. Да събираме за брони. Събираме за... Такви други такива хубави работи. И това е. Диаманта, дай да апгрейдим този генератор тук. Обаче от тази страна. Направим този генератор на левел 2 и него. Даже момент сега. Така, обираме това. Обираме това, обираме това. Много добре. Вече поглеждаме от тук дали има някой. Те са много опасни. То той ще е изшифнал и няма да го видя през стената, няма да му видя и името. Което е лошо. Това адски лошо. И събрахме за бронята. Въпреки че тук аз главно ще се бия с лък, така че... Да го берем, да се върнем към базата. Да направим този мост. Добре. Добре. Сега. Ще си взема такава броня. Да имам такава броня. Меч и кирка остана, като искам най-хубавата кирка. Не е толкова най-хубавия меч, колкото най-хубавата кирка. То мога и без най-хубавия меч. Поне че имам лък с пънч. Да проверим тук. Айде, къде е добре? Насам да тръгна да идва? Не. Не тръгна да идва насам. Знам колко беше кирката. Меч със сигурност е... Пак си е 12, като има за... Май беше един стак диаманти, обаче. Има... Sharpness 5. Има и всъщност 10 кирка, не знам за колко диаманта обаче. Но знам едно и той, че... сега ще разбера колко е. За 40. О! Всъщност не е 10, по-малко. Окей, за 40 меча... 64. И дай ми още 10 диаманта, т.е. това и... Това май? Ой, още един, окей. Имаме вече диамантите за меч, не за меч, за такова. За кирка. След това 12 за меч. Тази кирка, найс. Е още 12. Което пак е, да, това е долното, може би.
12. Пърпъл тим да им елиминираме. Пърпъл аз съм пинк, окей. Също пише пирпле. Пърпъл не се пише така. Както и да е. Добре. Златни ябълки. Чест един. Този чест ще го сложим някъде. Но там да не се вижда много. Хайде. И така ще поставим работи. Вълкче да си ги искам. Така, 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 така. И така. На отиване вземаме диаманти колкото има. Да можем да апгрейдим генератора, ако заселим някъде. Искам 15 всъщност. Дай ми още 3 диаманта и сега ще ги взема отгоре. 3 диаманта. Ето ги. Да, 15. Да мога да пусна някъде генератор, след това и да го използвам този генератор. Да го направя лево 2 да го използвам. Идваме към сивия сега. Той не е тук. Май. Не е тук. Full блок. Мога да шифна. Няма да не ме бутнат. Виждам никой наоколо, така че просто отивам. И да го проверим в оглеждане май, че последен път... Не, няма никой, окей. Айде. Айде бе. Ето някъде убива хора. Зелен, той е там, така ли? Така ли да разберам? Няма детектен мост насам. Не, той още насам е някъде, окей. А да видим още насам. Тук добре, че реших да скоча. Окей, да видим от тук през да вземем диаманти. Е лошо мястото да ям. Добре. Даме тук да взема диаманти колкото мога. Виж. А, не. И тръгваме насам. Тук големи постройка, голямо нещо. Тук няма яйце, точно така. Аз и оранжева има яйце, оранжева го знам къде е. Къде му е базата. Тук много опасно. И сега къде са тези? Не знам къде е сивия, което е лошо. Може да ме гърби, примерно, което да стои отгоре, не. Там не мога да видя от тук. Не знам къде е единия. Не знам къде е другия. Пуснат генератор. И ме ще трябва този другия да не... Той е от някъде от там. Това ще бъде лошо. Айде, идите ми да въпрос. Ато този тук няма яйце. А те са му унищожили яйцето? Как е отчел там? Би си купил перла. Този има лък, това го знам. Този се оживя. Този го стреля. Той го няма блок, ще не знам за какво се мъчи.
Някакъв джихадист. Не, няма да я давам, че има лък. Аз го оцелих, ама няма да я давам, че има лък. Тази игра е наша. В смисъл, няма какво остане тук. Тук къде е? Брат, тия хора, бе. What? Този къде е? О, тук мога да падна. Също не, от тук мога да падна, това не мога да падна. Тук е фул блок, да. Ай, тук къде е той? Той трябва да тръгне да се изкачва, няма какво друго да направи. Просто ще го бутна. Айде, бе! Те са още живи! Какво правят тия, бе? Нормални ли са? Може са такива. Мога да падна. Тук са падали много хора, между другото. Гледайте какво става. Тия шифнаха, брат. Ще го свърши. Тия удариха шифтата ми. И Сивия е жив. Ей, Сивия. Мен, да. Кажи. Слушам. I haven't blocks. Хихи. Please kill me. Just jump. Нали си лютна, бе? Той хаха не ми хареса. Не мога да видя къде си, брат, къде иска да те убия. I can't kill my enemy. Окей, аз ще се постоява, ако ме не бърка. Really? Абсолютно really, my friend. Не, бе, го поспаря. Аз скочим тук е така, примерно. Окей, тук къде видял къде. Има проука. Май, не, няма. Или има проука. А, има проука. Да. В стъклото. Надо. Малко. Kill me. Okay. Бе, там стъкло ли има, бе? Оцели го. И той падна. Спечелихме, окей. Не беше нищо особено тази игра. Уникално е да се завърнеш някъде, където си бил, е просто уникално. Ще разберете. Чао!